И здравейте хора, аз съм Дарпов. Както видите, сега ще играем FIFA 15, но нещо не тръгва играта и след малко ще се видим пак. И връщаме се! Ще ви обясня след малко. И връщаме се. Така, докато ми пристигне PlayStation на хурка, ще играя на тела. Да, сте доволни. Мисля да правя Бундеслига, така че опа. И сега слушам Shadow Hex, може да чуете. Ох, какви са те, бе! Базикате ли се с мен? Омага! Хора, какво става? Ще правя Бундеслига отбор. Аре. Мислиш, кой ще ми става? О, бара ми ихме словаци. Аре, знам как се играе, бе, не съм тъп. Ела, Вие на аматьори ли сте го пуснали? Тук ако има легендари... Аре, давай. Дай гол, бе! Уец, къвто, бе! Аре, бе, знам как се играе. Ти делич му играе. Well done. Това матч го махна хора, просто е напълно безсмислен да го играем. Не се бори за загуба, даже не се зачита. Малко да намалим. Така, да бе. Абе, не съм тъп. Оф, айде. Да видим кой ще ми се падне. Меси! Абе, какви сте вие, бе? То няма един от Бундеслигата, за какво сте ми? Де да можех и аз да си купа премиум голд пак. Тук има ли джумбо пак, вече в 16 има? Не, само премиум. Омага! Ще събирам 100% за такъв пак. А то няма и Бундеслига, само испанска. Мамка ви. О, не. О, хора, аз един път бях сейфнал. Не видя, това ли ми беше сейфа? Ако това ми е било сейфа... Да! Много ще се радвам, ако това ми беше сейфа. Не. Това не ми е бил сейфа. Омага. Ама не ми беше това сейфа, бе. Абе, искам си сейфа, бе. Хора, извинете, искам само да си потърся сейфа. Бе. Дай да си потърся сейфа, бе, момче. Хелп. Тук да си видя сейфчето. Хора, ще се върна след малко, като си намеря. Хора, не можах да си намеря старото, така че тук отваряме. Сега отваряме тези пакове. Бахте пътията. О, супер, добър вратар и от Герония. Да, най-накрая нещо готино. О, в бронза ще го продам, хече ми да. Не можах да си намеря стария профи, хора. Това е просто уникално тъпо. Махайте, аз не го искам. Абе, като лаунт, окей. Ето, само ще го... Това ще го сейфна в клуба, защото той е добър. Сейфин да купа е толкова. Аз ще го продам, хич ми трябва стадион. Чайте са, сетих се какво ще направя. Ще се запазя паричките и когато мога ще отида да си купя играчи. Но трябва първо да се сейфна. Значи ще купувам играчи друга. Сега просто ще сформулирам един отбор.
Айде, влизай вътре. Така, ето още един герой. Тук трябваше да има резервен вратар, като погледам. Аз така мисля, да. Да. Германския мой момчедю, ти ще застанеш вратар. Така, поне. Че в германската лига нищо. Нещо нападател, че имаме ли? Сега че не имаме нападател. Охо! Голям избор от нападатели, бе. Маче е то по-добър, като го гледам. Два швейцарци мислят так. И някъде тук, някъде. Елем. Така стига са. А така. Мисля някъде, че е така по-добре. Да ми дига кемистрито. Да, по-дигнато кемистри ми. Така че тебе те слагам в резервите, моето момче. Тук ако имаме швед, ще бъде много хубаво. Елем, дали имаме елем? Айде пак да търсим. Не, има това. Ще ми дигна кемистрито с едно, като го сложим. Айде, моето момче. Кемистри ми дигай. Кемистри. Айде, тук искам да е грък. Искам да е грък. Бъди грък. Ако бъдеш грък. Мамка ти, какво ще ти попречи, си грък? Това колко дига? Това ми е по-добре. Според мен това ще бъде по-добре. Дори да е грък, моето момче, гледайте какво става. Тук имам да си избирам цяла година. Но като гледам, майче това ще е по-добре. Така че го слагаме. Това са такива. Те ще ми намалят, честно да кажем. Защото няма смисъл аз. Кемистрито ми е 42. А така, колко ще ми бъде? 46. Фак. По принцип, ако го сменя, ето тук да бъде. 38, 36. Не, нещо, някакви експерименти правя, ето хич ще ми действа добре. Тук в средата ще търса германци, значи. Просто германци ще търса, вижда се, в средата. Значи пък абре да търсиме тук. Аре, моля се, някакво SM, ако имате. Само едно ни е. ОМГ, човек. ОМГ, това не мога да бъде истина. Имаме само едно SM и хич не ни помага. И това, ако се нарича, ние повече нямаме SM-ове. Така ли? Моята нека... Да. Не, нямаме SM-ове. Ох, майка видея. Значи, хора, май това ще бъде този клип. Да направим още отдолу. Каквото искаш, търси, бе, всичко ми дай, съм съгласен. Това много добре може да ми помогне. Не, айде търси. Това ще ми го сложиме. Имаше някакъв германец. Така. Вътрешни германци. Колко ви търса, говеда мръсни. Германци. Yes. Да, така. Не ми дрен, германци ли са ги взимам? Дайте леко да търсим. Не, повече германци. Сега силверите ще слагаме, вижда се. Ще слагаме силверите. Това всичко ще бъде майче от този клип. Ако отдолу имаме нещо, ще ми помогне. Един само му останал. Вътре имаме КБ. Аз съм съгласен. 55 кемистри. Това ще ми дигна кемистрито. 57, да.
Yes. О, това тук. Чакайте да видим. Моля те, ще ми дигнеш кемистрито. 65. С бронзово всичко става, бе. Ще ми дигнеш кемистрито. 68. Yes, хора. Той нещо дига кемистрито. Но ако сложа това, ще ми дигнеш 71. Просто да не повярвам. Трябва ми само един вътрешен и цялата защита ще ми от Германия. Това толкова много ми дига кемистрито, че разбираемостта в отбора е много добра. Чакай, ако преместим така. О, намаляваш кемистри, сори. Yes. Yes! Просто тук, ако това го сложа, ми намалява с много кемистрито и имам по-добра вътрешна. Еми хора, това ще бъде всичко от този клип. Харесайте го и ви обещавам, че ще играем повече. После ще се логна и ще имам егати отбора. Просто сега хич ми се лага. Само да отворим този пак и свършвам. Моля се, има ли германец? Мамка му, защо няма германец? О! Благодаря. Да видим. Няма много хубави играчи, но както казват хората, прибирай това, което имаш. Хора, това ще бъде всичко от този клип. Благодаря, че бяхте с мен, Dark Wolf. Ще се видим в другия клип на FIFA. До скоро, докато ми дойде Xbox.